спортните новини по TV4. Аз съм Снежи. Ще издигнат паметник на Димитър Горбатов. Целта е да привлекат вниманието му и той да се върне отново в националите. Бабата на волейболен треньор по футбол си маже краката с пяната за бръснене на внука си. Възрастната жена иска да бъде с гладката кожа, която е имала на времето. Още една новина от футбола. Поради мързела на българските футболисти, треньори решиха да накарат играчите да се пораздвижат. Вместо върху тръба, ще играем боси, на жар, казва главният треньор. Така ще подсилим играчите и те ще дадат всичко от себе си. След първата тренировка, петима от отбора бяха с изгаряния върху краката. Детективи все още разучават причината за това. Състезания с домашни любимци се състоя днес в Бразилия. Състезателите наброяваха от котки, кучета и зайчета до тарантули, змии и риби. За водните любимци бяха подсигурени аквариуми, а за нестандартните животни – терариуми и ограждения. Победителят на надпреварата стана Костенурка. Единствено тя не се спря да похапне Макдоналдс, както останалите любимци. Наградата бе златен медал, храна за костенурки и плюшена играчка. След състезанието, пред TV4 собственикът сподели, че костенурката е световен шампион и по канадска борба. За сега не издава останалите способности на любимеца. Отново в България. Преди време Тодор Батков получи орден Стара планина. Орденът му бе връчен във връзка с достойното представяне на отбора на Левски в двубоите му Жилина и Бате Борисов. Очаква се скоро президентът да награди най-накрая и Александър Томов. Него пък с рицарски кръст за доблест и честност. Това беше най-важното от спортните новини. Сега останете с прогнозата за времето.